Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Добре дошли в пети епизод на Home Sweet Home. Уважаеми зрители, продължаваме напред, точно откъдето приключим работата в последният епизод на Home Sweet Home. Моля да ме извините, че скоро време не е имало. Просто много съм се забъркал с Devil 1-2. Но не се притеснявайте, продължаваме напред. Само ме притеснява тази дамата с макетното ноще. Само не искам никой да блъска тук нищо. Защото малко ви писна. Тия неща, това е до голямо значение има като цяло тайландските. А тук е някакъв леден ли, бе? Тук взимаме нещо. Като цяло тайландските хорори... Тук нещо се промени, сали? Какво ще стане? Точно имат някакъв такъв елемент, който на мен е... Ще мога да влезне, може би представя врата. Който на мен не ми допада. Това... Наред ли? Това е такова циклично въртене около една и съща позиция. Както и да е. Добре дошли. Желая ви приятно гледане. За мен е огромно удоволствие. Тук имаше някой. Тук имаше някой. И с тия картини. Моля, влезна тук. Тук рисуваме ли? О! Какво е това? Description? Paper with something drawn on it. Could be some kind of symbol. Някакъв символ. Какво е това? Какъв символ е, брат? Добре, нищо не ми говорите. Някаква жълта схема. Добре. Тук имаме някаква смихната човече. Аз си им чувствам, че всичко е някакво съвсем спокойно сравнение с Devil 1-2. Защото тук освен примерно тази с макетната нощ и не знам всъщност за какво друго мога да се появи. Тие черните. Я да имаме тук фронт. Another day doing nothing and staying in team called me and told me that he wasn't done with his job today, bruh. Съжалявам. Добре, добре. Това ми се стори като някакъв ключ. Само ключ не е, брат. Излизаме от тук. Чакайте да видиме. 8108. Тук също имаш изрота, сигурно има нещо важно. О, добре. Второ такова нещо намираме. Това 100% има някакви неща. Ние как се виждахме работите? The second mysterious... Значи сме пропуснали някакъв мистериозен символ, а? Къде е първият мистериозен символ, другари? Тук може би... Ето го. The first mysterious symbol. Поправим с тия мистериозни... Поправим с тия мистериозни символи сега. Шефа на мистерия... Имаме три мистериозни символа. И такова, което ни трябва три неща. Добре, добре, добре. Кой е първият мистериозен символ? В останащо изчезна, да. Нещо друго трябва да направя. Втория. Що там светва нещо, не мога да разбера. Какво има тук? Description: actually, the lichery jinx doesn't bring real affection. The target will be possessed by the spirit that came with the clay. The target will eventually lose his identity. Spirit. Добре, добре, добре. Какво правим тук? О, добре, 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 добре. Change paper, rotate. Добре, това ми звучи така.
Не, чакайте. Нещо не е както трябва. Тука... Не, виж сега последното е... Тия формират... О, видяхте ли, изглежда като 3-4-5? Искате ли да пробваме 3-4-5, въпреки че... Също, че... О, чакайте! Дали ще стане, ако не сме го такова? 3-4-5. Искам така да пробвам плюс. 3... 4... 5... Не е 3-4-5. Какво правим тогава? Сега ще въртим още. Не. Три, четири, шест, майка, и обърнато на обратно. 3-4-6. 3-4-6. Майко. Find Jane. Аре стига с тази Jane. Не бе, аре стига бе. Какво ме правим бе? Няма ли да се отървем вече от тая? Много ми писна. Само не ми се върти. Къде се намираме сега тук? Аз не знам къде трябва да... Дали не влезах по най-бързия начин някъде? И сега ще правим дискотека тук вътре. Аде че за тук? Аде ви изрут мърсен. Добре. Мислите ли? Не мога... Много гадно се го направи. Не мога да разбереш. О, излизам. Има някаква дупка. А като чуваме този звук, означава, че е супер близко до нас. Какво правим тук? Та врата. А, та врата не се. Добре, за какво трябва да дойдем тук? Тук влезнахме в някаква стая, която. Нищо не се прави. Няма логика. Няма как нищо да не се прави в тази стая. Има нещо обаче. Някой затвори вратата. Това е тази врата, ние от тази врата влезнахме. Чек. Тук не беше така, бе. Пуста, бе. И тук се чу, седна някой отвори някаква врата. Това го нямаше преди. Много се забъркахме. Какво се смеят? Някакви врати, някакви стаи. Ма чакай ме. Изрут мръсен. Къде се намираме? Какво става тука? Къде трябва да отида? Чакайте малко, бе. Тук не сме ли на другия етаж дори? Тук не ли върна някакси назад? Там има ли врата? Там има ли врата? Там има врата?
аз трябва да си тръгна от онази врата. Какво става тук? Защо съм на друг етаж, приятелю мой? Само не се обръщай към мене, изрод мръсен. А ето е вратата там. Аз очаквах да е тук. О, няма значение. Не. А, дега. Повъртиш там срещу... Аз повъртиш. Повървиш срещу шкафа ми. Ма какво ми идваш тук, се едно си... Добре, аз как трябва да... Не знам, евентуално. Не разбирам. Той ме купиш да... Купиш да врати. Естествено, че тази е затворена. Аз трябва отида там сега. Как да отида там, бе? Там какво става? Добре, бе, защо, бе? Защо трябва да е толкова кофти? Тя сега ще е тука. Къде сме, брат? Сега вече уная врата. А? Не. Той е супер сложно да излезеш от една стая. Той има две стаи. Тая е насякъде. Еми, това не ме кефи. Не ме кефи това в тия игри. Това е нещо, което ме демотивира. А... Хем интересно какво да става. Затова съм... Затова са тия тайландските. И тук е някакво лаги. Затова ти и тър... Аз па и тайландските. Италианските. Тайландските хорори са ми някакви много забъркани. А, това ми нали път видяхме ли? Не, май. Аз прекалено се очудих тук от смеещите си неща. Добре. Паднахме на долен етаж по някакъв начин. Тук е мистериозният фотограф. Мистериозното фото го няма. Тя сега излиза от страната там. Трябва някакси по-йоло да го даваме. Много е... Поне да ходиш по-бързо. И не дотичаме. Как да... Сега тя директно ще отиде в другата стая. Също май директно отиваше в другата стая. Нали? Не. Бържи се обратно, аз така. Тя не знае какво става. Тя не знае... Е! О, сега ще е пръсна, бе. Сега ако не се върне, ще я пръсне, бе. Къде отиваш, бе? Тук се прегръщам с някакви шкафове, разбирате ли ме? Ям някакви чекмеджета. Дъвча някакви столове. Изрода мръсен. Влезнахме в тази стая. Са се обърне, нали? Нещо мръвна. Не. Изрод. Не. Къде си? Не. Искам да отида там да влезна в фонова. Не. Не. Е,
Е, тук ще се цяла игра. Седам сам. И сега сме край. Сега сме край. Къде е, бе? Дали не... Не може ли просто стоя в другата стая? Не! Не! Къде е? Добре, какво да направим? Трябва стигна до там по някакъв начин. Не, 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 не. Сега, много е важно да тръгне надясно. Браво. О, врата! О, прекрасна моя врата! Любима моя врата! Чакайте. Чакайте. Не. Никаква врата. Не. Изрод мръсен. Не. Не. Не! Не ме пипай! Попреш тука, бе! Аре, махай се отдолу, плиз! Толкова са близо до моята любима врата! Моя другар, вратата! Къде съм тука? Сансьора, бързо! Аре, сансьора, бе! Трябва ли ми е асансьора наистина? Не, асансьора трябва, защо ми има удивително. Аре, отвари по-бързо тази врата, че се побъркам тук, бе. Кой етаж, кой етаж, кой етаж? Защо втори етаж? А ние сме на четвърти фонет. Добре. Защо май трябва да отиваме на втори етаж? Оф, не знам. Не знам на кой етаж отиваме, но искам да свърши цялото това напрежение. Искам да си разкривам някакви мистерии, да си бягам от някакви изроди. Джейн? А не просто да... Джейн! Джейн. Why do you keep running away from me? Ама брат, аз ти казвам явно нещо не е нормална работа. Fuck. Какво става? О. Това ще трябва някакви... Раути да правим тук ли? Нямаме objectives. Нямаме нищо. На къде решаваме да тръгнем? Натам, натам. Добре, какво... Това не ви ли прилича на уния червените връвчици? Да проследим връвчиците. Е, как да отида? Къде е там? В тоя кран тука. Добре, това може би е... Може би е на друг етаж. Тук има още обаче. Кво са тука? А, тук има още жици. Ключ 11-201. Става, какво става? Бележката. Какво пише на бележката? A holy water is one of the sacred items commonly known among people. It has a power to chase away all evil kinds. Holy water must be created by sacred rituals. However, only pure liquid can be used. Добре, това е ясно за светената вода.
поне... Опа-па... Secret Note. Thank you. Споко. Не. Аз се стръхнах като крава направо. Какво иска да ми кажат сега тук? Какво се случи? Това нещо, ние тук разляхме някаква вода и стана някакво ритуалче ли? Един вид, че тая не мога да влиза в някакви светени води ли? Тук мога ли вече да влезнем някъде? Аз имам точно този ключ. Тук какво става? Какви сте работи? Ключ има тук. 13106. А как разбираме кои са стаите? Тук има и някакви други работи. Ама чакайте само да видя номерата на стаите. 112. 113, да не би да е на горния етаж. Да. 112 е за втори, 113 е за трети. Добре, ще отидем и на третия етаж, няма проблем. Чакайте сега да видим. Какви са тия работи? Някакви черепи. Къде съм сега? О, това ми е също познато. 8-1-1-5. Какво става? О! Ние бяхме тук, бе. Тук трябва да направим нещо. Имаме фотограф. Помните ли като беше изрода тук, като обикаляше с тия кучетата? Да. Къде са? А, за тука ми трябва някакъв ключ. А дали ключа е някъде тука? Или ключа трябва да съм го взел от някъде другаде? Хубав въпрос, нали? Чайте да разгледаме много бързо, не знам. Или има ли място, което тук преди това не ни е пускало? А тия прозорци дали са някакви към края на света? Тука, моля влез. Тука нещо? О. Ще тук има някаква кръв. Но ключ няма. Няма от тук като дойдохме тук. Добре. Тука. О, мага. Добре, а вие какво става в тази стая? Тук е фул с някакви ключове, брат. Аз не съм ключарил от матрицата. Аре стига, бе, брат. Лампата действа ли на тази всъщност? Тук мога да влезне. А тя идва насам ли? Не, ме вече изобщо не ме интересува. Вече изобщо не ме интересува, разбирате ли? Аха, ние трябва... А, чак сега разбирам какво е това. Къде трябва да отидам? Не, изобщо не ме интересува изрода. А то е по-прави да е. Той е фул с изроди тук. Двама митации, тая. Ние какво правим? Ние тук ще стоим един час и половина. Изобщо не ме интересува тук ли е, не е ли тук. Тук имам и так. Добре, бе, аз къде трябва да отида? Тук се увъртехме жестоко. А не, дори не знам къде е. Да,
Дори не аз знаем къде е, разбирате ли ме? Тя обаче знае явно аз къде съм. Чакай, тук имаше нещо. Добре, или явно не ни е видяла. Но е много близко. Даже леко притичква. Каква е тази стая, бе, брат? Защо, бе, брат? Нямам никаква представа къде е. Трябва ли нещо да взема от тук? Трябва ли нещо да направя? Тук има място за криене. Някой може да я видим от някъде. Аз обиколих цялата къща 5 пъти. Аз пък къща стая. Ми така тук гледа. Оп, сега не гледа. Нещо от него ли трябва да взема? Сега едно око ще се подаде ли? Ето го окото. А, взема го, оп! Още sneak peek на око. Не тачи. Кво е това сега тук? Трябва ли нещо трябва да открадна ли от някъде? Кажете ми, бе. Не. Той гледа бухала. Не, само не се обръща и добре. Обръща се. И така, какво става, бе, приятели? Нямам никаква представа къде трябва да отидем. Разбирате ли? А, чакай, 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 ето къде трябва да тя, ми так! Мъквай! И сега трябва да се тръгнем ли просто? Сега просто тръгание! Траганте! Към вкъщи! Е, ми тачи, какво става, бе, братко? Фосан! Тука ли е, не е ли тука, какво се случва? Къде е? Саня, не. Изрод. Сега ще спре пак. 3, 4, 5. И спира. Чак сега. Тръгни ли? Не, не, не. О, не. Трябва да си много търпелив тук, стайга. Е, не. Не! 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 Сега, шо не тръгна там, а? Шо не тръгна там? Как да го направим? Как да стане моето момиче? Тя сега се обръща и тръгва насам. Сега трябва да минем насам.
А, не. Чак са. Добре. Ще пръсната. До вечера ще спа с 4 макетни нощи. В нейна памет. Да си знае. Не, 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 не. Аз тръгвам от тука, разбираш ли? Аз тръгвам от тука. От тя ме гони. Чувате ли? Тръгвам си. Не! Тръгвам си! Тръгвам си! Какво трябва да правя тука? Пипай нещо! Пак е ключ, бе. И пак та! Не! Не е често, разбирате ли ме. Сега тук на другото място ли съм? На кое място съм тук? Оп. Жици-мици. Нема как, брат. Нема от... О! Помните ли от това място? Добре, що лагва, бе? Клъц, клъц. Добре, предполагам, че това има сейф тука. Чайте да разгледаме тук обстановката. Хем ми интерес какво ще стане. Хем ме предизвиква, защото е някакво предизвикателно. Хем ми е малко в повече и с едни емоции и голяма лудница. Добре, имаме сейф тука, имаме ключ. И сега трябва да отидеме тук да видим какво става. Без да ни лагва. Тук не мога да видим, да. Някой път ни забелязва на първата секунда, някой път трябва супер много време, за да ни забележи. Не са откъде не видя. Чакай, сега не мога просто да пробегна. Пробегна! Няма ли някакъв вариант да я атакуваме, да я бъгнем нещо? А тук ми так гледа някакъв. Ми так гледа. Не, не насам бе, не насам бе. Сега трябва да чакам. Кажи, че ще тръгнеш сам. Ела насам. А тя пак ще ми види, ако минавам тук. Сигурно. Добре, не ме вижда. Какъв е филма тук са? Тук преди трябваше да влезнем, за да извикаме ми так. Само, че тук ми так са няма. А! Омага. Ма има. Какво става тук, бе? И тук има такова. А къде има пръчка? Пръчка, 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 търси ме. Намерихме 20... Тя са ще е тук, не? Добре, бе. А, там има май пръчка. Има ли там пръчка? Чакай сега, тази врата. О, да! Мале, тук трябва да стане някакъв скандал. Чайте са. Гледай на... Чайте, пиме на вода. Тук е някакъв пълен скандал. Айде, изчезви от тук. Изчезви от тук. Трябва да изчакаме. Сега гледам сам. Така. Сега гледам към среда. Оп, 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 оп.
Така. Само извикваме този митак тук. Или другия митак трябваше да го извикаме. О, кой митак трябваше да извикам първо? Няма представа. Да пробваме с този първо. Тя пак е много близко, нали? Къде е тя, бе? Какво става тук сега? О, я да влезем тук. Тук има катинар, нали? Катинар има тук. Аз им ключ обаче за този катинар. Какво правим тук? Какво е това? Какво става в този кенев? О. И сега просто стръм, така ли? Просто стръм. Добре, за какво трябваше? За какво ми беше другото такова? Може би на тръгване? Трябва да му сложим пръчка на оня ми така. Не. Затвори. И тук влизаме в кенефа и се затваряме и тук. Излизам от този кенеф, не мога да стоя в кенеф. Дали обаче тя не е пред кенефа? Е, това е големия въпрос сега. Много ковци го направили с този звук, всичко е супер близко. Добре. Чакайте сега. Тук сега къде съм? Кажи ми, че си тръгвам от тук, бе. Не, от тук не мога да си тръгна, брат. Оня си души там. Как да го правим? Или просто да ръшнем на широко и да... Тук какво има в тази врата? Тук сигурно има още една пръчка. Не. Да! Кенефа с пръчките! Кажи ми! Кажи ми кенефа с пръчките! О, yes, baby! Дай да взема тази пръчка. Сега, я да видим. Как да е бодне, бе? Той гледа ли насам? Той е късоглед, не така. Митачето е късогледа. Къде е тя обаче? Къде е тя? Чай сега, аз хубаво ще му го бодна. Ама как ще отида? Какво ще стане? Сега като е боднат от това, той ми така като се респавнеш, ще се отиде ли да души или няма да души? Що млъкна? Митачето го чувам. Митачето се респавна. Отива ли да души? Сега ли не отива? Знам, че мога да отворя точно като съм зад нея. Как се тръгам сега от тук? Айде обратно. Митко вкъщи. Обратно. Къде са тия работи, странните тук? Какво правим тук сега? Трябва да отиваме на другия етаж. Кой етаж? Какво става? Къде беше асансьора? Тук имаше ли асансьор? Не. Какво стана сега тук? Чай, че се обърквам вече. Къде има асансьор? Тук има асансьор. Естествено, понеже има асансьор, тя е тук. На третия етаж ще трябваше да отидем. Да, 113 беше нещо.
Добре, всъщност, хайде. А, знаете ли какво? Направо ще пробваме така. Къде беше? Къде беше асансьор обаче? Не, не, не сме на само предел. Не, не, тука не сме на тук. Къде беше асансьора? От тук фейлам аз са. Тук изобщо не трябва да идваме. Оф, защо дойдох тук? Объркахме нещо по-малко. Дали не правят доджовете? Мазните доджове на изо. Чайте сега Вим Кейшни върна. Или да сложим край на този епизод тук. Трябва да има някъде, трябваше да има на едно от местата, мисля, че имаше асансьор, защото имахме ключ първия път, когато намерихме, ни беше нещо 113, а ние на етажа, на който бяхме, беше 112, беше втория етаж. No thanks, разсъжденията ми викат, разбирате ли? Чайте само Вим. Бъркаме ли етажите? Бъркаме етажите. Да, тук не е. Тук е втория етаж. Всъщност, нас ни трябва третия. Да, тук сме. Или? Тя застана точно на средата и точно и след това се обърна. Надясно. Тук какво е? Искам да отида при асансьора, разбираш ли? Къде си скрил асансьора? Не, тук е дедент. Добре. Кои искате да оставим за следващия епизод, а? Или? Не, това е онова място. Това е негрешния етаж, ние тук сме направили работата. Въпреки че... Тя защо не чака тогава? Тя трябва да ни чака тук в тази стая, къде бяха имитациите. А що ни чака там? Тук беше свещена, нали? Значи може би има нещо. Или тя просто един вид като ни е гонела. Да, да, добре, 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 добре. Значи наистина ни трябва тази стая. Трябва ни асансьор. Той не е на този етаж. Добре, добре. Притеснявам се. Или също се. Дайте последен опит да направим. Чуш, че не ни връща на първото, на което ти. Или аз нещо се разсех вече. С тия етажи, работи, схеми. Всяко цъкане от тук, бе. Къде от тя? А! Тук какво е това? Hide and seek is fun. Е, тук ми трябва да съм, бе. Е, тук има асансьори, бе. Точно тук ми трябва, бе. Къде е третия етаж? Как изведнъж всичко потръгна? А аз исках преди 10 минути сигурно да свършим този епизод. Остава само едно, надявам се. Чакай да асансьорче. Мистер асансьорини. Три. Кой имахме ключ? То всъщност пише тук. 113.06. Е, сега намираме. Само да го няма, само да няма тая пак там. Къде е според вас? 113.06. 04, 05.
03, 05, 02, значи с другата посока. Дано не е последния, но няма как, тук намаляха. Тук беше това, да, вратата за това другото място. О! Attention. There are rumors spreading around the campus about a student committing suicide in the engineering building. Please be aware that it was a hoax. Shoot. Everyone, please remain calm. Do not spread further rumors. Thank you for your cooperation. Скарах си къл. Махам се от тук. Не знам тоя пич кафе. Не знам какво стана тук. Викаме асансьора и отивам на втория етаж. Искам да видя какво става с тази врата. И приключваме с този епизод. Защото не имам повече тизери. Как се стреснах направо от тоя. Тук се наплюх даже. А, тази врата сега няма нищо. I went to see a monk who settled in the forest temple. Абе, стига, какви стига монаси и храмове. Добре. Това ще бъде всичко за този епизод на Home Sweet Home. Следващия епизод продължаваме напред. Надявам се, че ви било приятно. Силно се надявам, става повече да не се занимаваме. Ако е така, ако ви е било приятно, цъкнете лайк. Ако не ви е било приятно, разбира се, винаги може да дизлайкнете видеото. Желая ви всичко най-хубаво, ще се видим скоро в следващия епизод на Home Sweet Home. Чао, чао от мен и всичко най-хубаво.